Здравейте отново, скъпи приятели! В тази сесия ще се спра на въпрос, който е изпратил Георги Енчев, който се интересува от Формула 1 отдавна, но има някои елементи в историята, които са му особено интересни, като например състезанието в САЩ през 2005 година, защо в крайна сметка са стартирали само 6 болида, какво точно е довело до това развитие на нещата, какви са били рисковете на отборите с гумите Мишлен. Значи, наистина, това е едно, бих казал, историческо състезание в Съединените щати, в което всички отбори, които участваха тогава в Формула 1 с гумите Мишлен, не стартираха и състезанието се превърна в фарс на пистата Индианаполис. Имаше страшно много проблеми за цялата Формула 1, за организаторите. Тони Джордж, организатор на състезанието в Америка, и след това надпреварата отпадна изобщо от календара на формулата, пък това съвсем не беше желанието на Формула 1. Сега, конкретната причина, аз мисля, че много голяма част от хората вероятно си спомнят събитията, но просто ще ги повторя още веднъж. Заради Георги Енчев, конкретната причина бе факта, че гумите на Мишлен просто не издържаха на натоварването при преминаването на 13-ти завой. Стана една много голяма катастрофа с Ралф Шумахер. Ударът беше изключително жесток, много тежък в бетонната стена, която огражда овала на трасето. И след като беше направен анализ, се разбра, че просто с темпото, с скоростта, с която преминават автомобилите в този сектор на пистата, съществува риск. Имаше и други подобни изпуквания на гумите, както и в предишната година дори съществува риск от нов подобен инцидент на същото място в хода на състезанието. Много дълги преговори се водеха от петък до неделя сутринта за това дали да бъде направен някакъв шикан, дали отборите да преминат през старт-финалната права само в началната фаза на състезанието, след това да минават през бокса, да бъдат наказани с 25 секунди, но да дойде един трети модел гуми Мишлен, който французите изпратиха от Клермон Феран с самолет, за да бъдат обути техните коли. Автомобилите с Бриджстоун, които в крайна сметка започнаха състезанието, 6-те коли на Ферари, на Джордан и на Минарти да се подлагат по-напред на стартовата решетка. Но понеже не беше постигнат компромис, също скандала беше за това толкова голям. Иначе, просто Мишлен предупредиха, че подобен инцидент отново е възможен. Накараха първо всички да повишат налягането в гумите, за да бъдат автомобилите по-стабилни, да няма това натоварване на страницата на гумата, което доведе до спукването на гумата на Ралф. И в огромна степен нещата биха могли да бъдат решени. Но тогава формулата пак беше в така поредната фаза на противоборство между в огромна степен производителите на двигатели, големите автомобилни концерни. От другата страна отново пак беше управлението на спорта в лицето на ФИА, на Бърни и така нататък. И това в някаква степен състезание също бе част от тази битка. Така че събитията наистина бяха много дълго коментирани, много интересни, много дълбоки. Описали сме ги в писанието през 2005 година много подробно и дълго в, мисля, че самия материал за състезанието и в още един. Тъй, че това мога да припомня за онези дни от 2005 година. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.